Колко сериозни са разделителните линии в коалицията? Питаме депутатът от БСП Атанас Зафиров. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, здравейте. Сериозни ли са тези трусове, господин Зафиров, защото не са един и два? Времето ще покаже. Още със създаването на коалицията беше ясно, че тя няма да бъде лесна, най-малкото защото включва в себе си разнородни политически субекти, идеологически, с различен начин на структуриране, ако щете, на функциониране, на взимане на решения. Разбира се, тези особености се усетих още от началото на функционирането на коалицията, но смятам, че до сега се справихме добре. Това пролича и по приемането на бюджета и редица други успехи, които отчетохме в първите 100 дни на правителството. Така че аз съм оптимист и мисля, че няма непреодолими различия между партиите и коалицията. Но има червени линии за БСП и една от тях и въоръжение за Украина. Да. За пореден път днес го чухме от парламентарната трибуна. И не само. Ние заложихме няколко червени линии още в началото на тази коалиция и аз съм удовлетворен, че те се спазват. Разбира се, с оглед на войната, която избухна, възникна и въпроса, който вие задавате, но ние от БСП сме категорични в нашата позиция и едва ли ще изненадам и вашите зрители, ако я преповторя и кажа, че БСП категорично няма да допусне или поне няма да участва в правителство, което вземе решение да изпрати оръжие в Украина, просто защото това не е решението на въпроса. Това по никакъв начин не решава въпроса, а това не е дневния ред на българското общество. Напротив, огромната част от българското общество подкрепя тази позиция. И няма как да не се съобразим. Добре, ако вашите коалиционни партньори гласуват за и това решение мине въоръжение за Украина, БСП излиза ли от коалицията? Без гласовете на БСП да се гласува? Ще аз продължавам да смятам, че разговорите по тази тема не са изчерпани. Предстоят дискусии в ресорните комисии, включително и в комисията, която аз ръководя, комисията по отбрана. Аз съм помолил ресорните министерства за становища, подробни. Смятам, че ще проведем един смислен дебат, дискусия и ще се вземе наистина най-доброто решение. Но пак казвам, аз вярвам, че правителството на управляващата коалиция ще се съобрази с настроенията на огромната част от българското общество, което по никакъв начин не иска България да става страна в този конфликт. Това, разбира се, не изключва по никакъв начин нашите ангажименти по отношение на бежанци, хуманитарната помощ може да бъде значително увеличена. Каски, бронежилетки. Да, дори и това за цивилното население. Но по никакъв начин ние не трябва да даваме оръжие, което може да убива, защото надявате само разгаря конфликта. Диалог между коалиционните партньори, така че те да гласуват против. Ние сме миролюбива партия. Ние винаги сме били за мира, за дипломатичното решение на проблемите. Искрено се надявам, че всичко това с този ужас скоро ще свърши. Добре, все пак това решение мине, господин Зафиров. Тогава БСП категорично ли излиза от коалицията? Мислите ли по този начин? Аз не бих искал да гадая в момента. Казах ви, че... Дали има решение без да гадаем категорично? Да, твърде възможно е и най-вероятно БСП да се ще напусне коалицията. Това е червена линия, която ние не можем да преминем. Следващата червена линия е Република Северна Македония. Да, разбира се. Тук е още по-лесно, защото това е нещо, което заложихме още от самото начало. Тук пък вече консенсуса в българското общество, според мен, е на 100%. И докато нашите приятели от Северна Македония не разберат, че договорите са за това, за да се изпълняват, докато там продължава да има език на омразата, докато там продължава българите да бъдат изключвани от Конституцията, няма как българската държава, според нас от БСП, да даде старт на членството в Европейския съюз. А ние иначе по принцип сме за членството на Македония в Европейския съюз, но при условие, че бъдат изпълнени определени ангажименти. За съжаление, не виждаме никакъв прогрес в това отношение. Това щях да ви попитам. Ще изслушвате министър Генчовска, защото вчера видяхте огромния скандал, който стана само за броени минути. Ами да, това е още едно потвърждение, че външни фактори се опитват да влияят, да кажем, върху процеса. Те отдавна влияят на тези процеси, наистина. Другия въпрос е, ние наистина като държава, със самочувствие, като общество, да не го позволяваме. БНБ. БСП е категорична. Няма да
подкрепите. В случая вече господин Гюров е направи своя отвод уикенда. Няма да подкрепите господин Каримански. Ами, ние още от самото начало казахме, че този подход е сгрешен, по който се тръгна. Беше от самото начало ясно, че предложените кандидати не намират подкрепа в коалицията. Тук не коментираме тяхните професионални, лични качества и така нататък. Това са двама уважавани наши колеги, но факт е, че никой от предложените кандидати няма потенциала да обедини за себе си гласовете на цялата коалиция. Затова и казахме, че трябва да се промени подхода, трябва да се потърси друго решение. Сега колегите от Продължаваме промяната направиха своя ход. Ние искрено се надявахме, а и продължаваме се надяваме, защото до петък има още време. Да направи отвод и господин Каримански. Ами, да, това би било най-разумното, най-логичното. Още веднъж казвам, българското общество в момента има много въпроси за решаване. Разбира се, че избора на гуверньор на БНБ е важен въпрос и по никакъв начин тук не трябва да се допускат каквито и да е ходове такива случайни. Най-малкото пък примерно да се разчита на някакви ситуационни мнозинства, плаващи, гласувани или нещо такова. Парламентарни хватки, така парламентарни хватки. Това не би трябвало да е подход сериозен. И аз се надявам, че наистина до петък този въпрос ще намери своето решение. Ако ли не, отиваме на гласуване и продължаваме напред. Господин Зафиров, казахте, не е това нещото, от което се интересува българското общество. Факт е, че инфлацията удари всеки по джоба. Какви са мерките според БСП, които ще сработят? Това са въпросите в момента. Важните въпроси. Инфлацията, цените на храните, цената на тока, на енергоносителите, доходите, продължаващите социални неравенства. И не случайно в началото казах, че първото препятствие, през което минахме, беше бюджета и го преминахме успешно и направихме един социален бюджет, който сега тепърва ще бъде усетен, защото той, знаете, от април влезе. Всички тези социални допълнителни придобивки влизат от април. Инфлацията изяде това увеличение. Близо една трета от разходите са за социални дейности, 20 милиарда. Да, но за съжаление инфлацията изяде част от тези допълнителни доходи. Затова ние настояваме и смятаме, че следващата най-важна задача пред управляващата коалиция това е актуализацията на бюджета. Но този разговор трябва да започне буквално от утре. Затова и ние инициирахме утре коалиционен съвет на три сектора — икономика, финанси и социално дело, да, където ще предложим на нашите партньори редица мерки, основно в социалната сфера, които ще намалят наистина този удар по джоба на българина и ще... Надявате се на подкрепа, разбира. И ще продължат този добър подход, който възприехме с първия бюджет. Аз мога да ги спомена тук няколко от тези мерки, които ще предложим на нашите партньори, така че да хората да видят, че наистина ние мислим за тяхните най-големи грижи и болки в момента. Примерно, можем да предложим таван на някои цени. Това е европейска практика. Това се прави. Нищо не пречи да го направим и в България. Можем, ще предложим... На малката потребителска кошница, вероятно. Да, примерно, ще предложим... може да се прави през данъци, намаляне на ДДС, намаляне на акцизи. А тук, разбира се, веднага критикарите ще кажат, да бе, ама това най-вероятно няма да се отрази на цените на стоките. Да, до крайния потребител чували сме го на вашето място от финансисти. Възможно е, но ако го направим на регулирани стоки, като например електроенергията, която се регулира от КЕВР, тогава гарантирано с намалянето на ДДС ще падне цената. Ако го направим на лекарствата, със сигурност ще падне цената. И така нататък, ако сложим таван на цената на газа, което между другото и разликата да се покрива от един фонд европейски. Тези разговори се водят вече в Европа. Време е да ги започнем и в България. Защото тя няма да става по-ниска цената на газа. Да, един такъв фонд би гарантирал на фирмите производители, че няма да търпат загуби, но в същото време удара върху обществото ще бъде значително смекчен. Преизчисляване на пенсиите с нов средноосигурителен доход. А готови ли сме с това преизчисляване на пенсиите? Необлагаем минимум и така нататък. Работи ли се Социалното министерство? Нашите експерти изчислиха няколко сценария. И вижте, то всичко пак е свързано с въпроса, който обсъждахме — войната. Защото тя безспорно в момента оказва най-големия инфлационен натиск върху българския бюджет като цяло. И събитията, всички тези събития, свързани около тази война. Ние изчислихме два варианта — и песимистичен, и оптимистичен, но общо заето нашите експерти смятат, че можем да разполагаме с едни
около 2 милиарда и половина лева, които да насочим основно в дейностите, за които говорих до момента, тогава наистина средствата биха стигнали за всичко. Господин Зафиров, дали ще получите да от коалиционните партньори? Тук говорим за Продължаваме промяната и господин Василев. Водени ли са разговори, неофициални такива, защото говорим за данъчна политика? Сега един финансов министър трудно казва да, но до сега работата ни с господин Василев, отношението, което той е показвал към нашите предложения, ми дават основателна доза оптимизъм и смятам, че по-голямата част от тези неща са напълно изпълними. И ще го видим като едно споразумение, защото наистина хората в момента именно от това се вълнуват и притесняват. Да, ние трябва да помислим точно в момента за бита на хората. Това е най-важното. И това всичко ще дойде от новата актуализация на бюджета, където казвате, час по-скоро трябва да бъде направен разговорът за тази актуализация. Тези разговори вече на практика започнаха. Остава да ги официализираме, да ги минем по нашите коалиционни процедури и да ги облечем с закони. Добре, с вас сега говорим за цени на основни хранителни продукти, горива, въоръжение, модернизация на българската армия, откъде ще дойдат толкова много средства? И хората как ще погледнат на това? Няма какво да ядат, казано по най-груп начин. В същото време ние даваме милиарди за бойна техника. Труден е този разговор. Ако има нещо добро, ако можем да кажем от цялата тази ситуация, е, че поне се отвори тази тема и този разговор в българското общество и стана ясно колко крехкък е понякога мира и всичко това, което сме го намирали за даденост, как много бързо може да изчезне и да бъде буквално разглобено пред очите ни. И затова държавата трябва да инвестира в сигурност, държавата трябва да инвестира в своята армия. И аз с удовлетворение искам да споделя с вас и с вашите зрители, че примерно в бюджета, който приехме, има 600 милиона допълнително за въоръжение. Но те са насочени основно в социални придобивки за военнослужащи допълнителни, така че тази професия да стане значително по-примамлива за младите хора и да се приборим първо с най-големия, даже във вашето студио, мисля сме го говорили, най-големия бич са българските въоръжени сили, това е некомплекта. Защото каквото и превъоръжаване да направим, каквато и модерна техника да купим, ако ние нямаме обучени, готови и реални хора, защото в момента некомплекта означава, че част от съединенията са непопълнени, то тогава няма да има смисъл въобще да го водим това този разговор. Това е основният проблем, липсата на кадри. Да, за това и средствата, много сериозно, които трябва да бъдат отделени. Тук става въпрос за милиарди. Оферта дали сме получили от щатите за следващите 8 изтребителя? Вижте, това е разговор, който предстои, но е добре да се каже, че писмото, запитването е дадено още по времето на служебния кабинет с премиер Стефан Янев. Не знам по какви критерии, не знам по какво решение. Факт е, че договора... Той има ли право на това? Това е едно предварително запитване. То не ангажира по никакъв начин българската държава на този етап, но така или иначе стартира процедурата. Но вижте, в момента на фона на всичко това, което говорим, сами разбирате, че няма как да кажеш на българското общество, че ще се дадат още няколко милиарда за самолети, при условие, че хората не могат да си платят сметките и те първа празници, инфлацията изглежда да бъде жестока. Не могат да си подредат и празничната трапеза. Така че нека да оставим този разговор за по-нататък. Има достатъчно време, достатъчно механизми, достатъчно възможности и достатъчно време в крайна сметка да заговорим. И на финала на нашия разговор само ще го штрихираме. Пореден удар днес от Има такъв народ за колекторските фирми не ви подкрепиха. Аз не го разбирам това нещо. Честно казано и съм и леко огорчен. Това наистина е съвсем прясна новина. Не го разбирам, защото това касае буквално живота, съдбата на стотици хиляди хора. Да, аз разбирам, че засяга голям интерес, милиарден интерес. 4 милиарда. Да, милиарден интерес. Не ми се иска да правя връзка между нещата, но е странно, че точно по този начин днес беше бламирано приемането в правна комисия. Именно от Има такъв народ. Да. Гласували заедно с ГЕРБ и ДПС. Очакваме някакво обяснение от нашите партньори. Поредния сблъсък в коалицията. Благодаря ви. Не би го определил като сблъсък. Ама заговорихте за съмнение. Тук става въпрос за милиарди.
Да, така е. Една борба на БСП отдавна. Аз нямам обяснение. Да, това е наша борба. Искам да уверя и партньорите, и обществото, че ни тази битка ще продължим да я водим и сигурен съм, че ще изведем до успешен завършен. Благодаря ви, до нови срещи. Благодаря, Атанас Зафиров от БСП пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.